Сега ще ви представя именно в багажника. В Еньо. Това е моя дом. Динко! Чакай, бе, Динко! Динко, обърни се да ти е добре, бе. Леко главата. Леко главата. Така, опари си краката. Чакай, бе, Динко. Динко! Динко, добре ли си, бе, Динко? Динко, е! Динко! Динко, е! Динко, добре ли си, бе? Динко! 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 Динко, чакай, то няма и 2 минути, бе, Динко! Чакай, бе, Динко! Динко! Динко, ела! Динко, ела! Ела! Добре ли си, Динко? Динко! Добре ли си, бе, Динко? Динко, доволен ли си? Не, ти ще ви. Динко, доволен ли си, бе? Не. Абе, Динко, тя нямаше и 2 минути, бе! Подарихме на Динко скутер. Доволен ли си, бе, Динко? Да. Ето, аз ще го сложим и камката. Айде, Динко. It's okay.